приятелство и тя. Свързани с машини или с софтуери или с по-бидето. Ама образованието в България демотивирате просто. Аз бях супер мотивиран като това. Ама този начин на преподаване просто не се сега. Аз нали цял живот се мъчиш на нали, високи резултати, само да влизаш там с някакви високи резултати и си влезнал и си мислиш, нали са тук че е много яко, че си няма ядве, нали няма да като в даско, мотивацията ти отива на кино. И затова завършвам, но просто искам някакъв на вънка на дискатурата, защото тук не се получават нещата. Те нито ни предлагат някакви стажове, нито нищо, а пък нали нашите специалности са супер практически, нали не е някаква суха теория да кажеш, завършваш, отиваш някаква фирма и ти гледат резултатите, че си бил супер добър и край, нали той го бил. И ти като го завършиш и нямаш един ден стаж в някоя фирма по специалността и ти си оказал, че нали са супер трудни. Висшите математики. Има предмети, които са си доста по-тегъл от някакъв. Примерно в нашия университет, технически, когато са трудни. Като кажеш сапромат и направо на струка. Ето се вика математиката никой няма бройка. Важно е сапромата си за. Малко по-различно, като погледнеш математиката, нали, малко просто така се гледа, не с ученическия хъл, лекторите. Нали, като си по-голям и намираш малко повече логика в нещата, нали, няма значение. Какви са това? Няма значение за какво става въпрос, нали просто намираш малко повече логика. И се получава. Но то е много важно за образованието, да си мотивирано. Примерно моята приятелка, тя замина да учи на Дания. Аз като отключвам, нали аз вече поих няколко пъти в Дания, там просто като гледам образованието, че не прави. Те първото, че не практиката, а те проектите, които ти правят в самия университет. Са супер актуални, нали, са зададени от някакви фирми, които имат проблеми в момента, нали да им бъдат разрешени. И нали ти е интересно, защото ти нещо актуално правиш. А ние тук, примерно, в техническия правим някакви проекти, че даеш някакви редуктори, дето 68 година випуска, като сте били в Найто, ще ги правили абсолютно същи. Даже 100 на 100 с някой ще се препокриеш като проект.
платното образование там. Аз не сега ги бях. Добре впечатление, че много по... Стефа! Защото те така са свикнали на по-млади да се...